Здравейте, това е урок 88 от онлайн курса «Принципи на спиритистката доктрина». Темата днес е равенство на правата на мъжете и жените, равенство пред гроба. Въпрос 817. Мъжът и жената равни ли са пред Бога и имат ли еднакви права? Нима Бог не е дал и на двамата разсъдъка за добро и зло и способността да напредват. Като коментар тук добавяме от парижското списание Ревю Спирите от 1858 година един откъс от интервюто с дух, който живее на Юпитер. Беше му зададен въпроса, има ли разлика в пола на Юпитер? Да, има навсякъде, където съществува материя. Това е закон на материята. Исус също говори за ролята на мъжете и жените в този красив откъс от книгата «Блага вест», психографирана чрез медиума Шико Шавиер, духовен автор Хиларио Силова. Глава 22. Жената и възкресението. Веселите води на Тиберия бавно утихнаха, сякаш докоснати от една невидима сила на природата. Когато лодката на Симон, която превозваше Господа, достигна бавно до плажа, старият апостол, изоставяйки греблата, позволи следите от противоречивите емоции на неговата душа да се покажат на лицето му, докато Исус го наблюдаваше, отгатвайки най-скритите му мисли. «Какво ти има, Симон?» попита учителя, гледайки го с проницателния си и приятелски поглед. Изненадан от думите на Господа, старият кепа с един жест даде да се разберат неговите страхове и опасения. Сякаш изпитва затруднения да забрави напълно стария закон, за да проникне през праговете на новата идея, в нейния широк път на любов, на светлина и надежда. Учителю, отвърна срамежливо, законът, който ни управлява, заповядва убиването с камъни на жената, която поквари своето съществуване. Познавайки предварително мислите на рибаря и наблюдавайки неговите опасения да му отправи едно леко предупреждение, Исус му отговори с мекота. Почти винаги, Симон, не е жената тази, която сама се е покварила. Мъжът е този, който унищожава живота й. И все пак отвърна апостолът с уважение – нашите законодатели винаги отреждат строгост и суровост към падналите. Гледайки нашите обичаи, Господи, страхувам се за теб, който събира толкова много блудници и жени на лошия живот в проповедите в Тиберия. Не се страхувай за мен, Симоне, защото идвам от моя отец и не трябва да имам друга воля, освен да изпълня неговия мъдър и милостив замисъл. Така говореше учителят, изпълнен с доброта и отправяйки състрадателния си поглед над водите, леко накъдрени от целувката на вечерните ветрове, той продължи с една смесица от енергичност и благост. Но чуй, Петре, старият закон заповядва да се убие с камъни жената, която е била покварена и изоставена от мъжете, но също така определя да обичаме ближните си както себе си. И моето учение и изпълнение на закона са най-възвишената любов на земята. Можем ли да обвиним извора, когато едно животно му замърси водите? Според закона трябва да обичаме и едното и другото, било чрез израза на тяхното невежество или чрез техните страдания. Мъжът винаги е слаб и жената винаги страда. Старият рибар прие увещанието с един нов блясък в очите, сякаш беше докоснат в най-съкровените фибри на своя дух. «Учителю», отговори той силно изненадан, «твоята дума е божествено откровение. Тогава искаш да кажеш, че жената е по-висша от мъжа в своята земна мисия». И двамата са равни пред Бога, изясни любящо Христос. И задача и на двамата е да се балансират по пътя на живота, съвършено допълвайки се, така че по всяко време да има най-свято взаимно уважение. Трябва да вземем предвид обаче, че жената е получила свещената мисия на живота. Бидейки напреднала повече от нейния спътник по пътя на чувствата, тя е по-близо до Бога, който много пъти приема сърцето и за инструмент на неговите послания – изпълнени с мъдрост и милост. Във всички човешки постижения винаги има следа от женска нежност, издигаща нетленни произведения в поучение на духовете. В историята на мъжете стоят само имената на политици, на философи и генерали. Всички те са деца на великата героиня, която остава в тишина, непозната за всички, често разкъсвана в най-съкровените си чувства или умряла в най-трогателни саможертви. Но също и Бог, Симон, остава пренебрегнат във всички постижения на човешкия прогрес и ние знаем, че шумът е свойствен на хората, докато тишината е от Бога, синтез на цялата истина и на цялата любов.
Ето защо и най-нещастните жени все още носят божествения зародиш в сърцето си за изкупление на цялото човечество. Тяхното чувство за нежност и смирение ще бъде великият сценарий за просветление на света за всички времена. Защото без съкровището на чувствата, всички дела на човешкия разум могат да изглеждат като един замък на фалшиво великолепие. Симон Петър слушаше учителя, изпълнен с дълбок възторг и свещен плам на възхита. «Имаш право, Господи!» – измърмори Симон, смирен и доволен. «Да, Петър, ние сме прави», – отговори Исус с доброта. «И пак жената ще потърсим, за да й поверим най-възвишената мисия – за евангелското съграждане вътре в сърцата, във върховното усилие за просветление на света». Апостолът на Тиберия, чувайки последните думи на Божествения учител, бе обзет от изненада. Той обаче остана в мълчание пред благата усмивка на Месията. Много далеч последната целувка на слънцето постави едно златно отражение върху движещото се ветрило на водите, които бистрите потоци на Йордан обогатяваха. Симон Петър, уморен от дневната работа, се приготви за почивка, с душа олекнала от новите откровения на Словото Господне, което изпълнено със светлина и божествени надежди, разсея объркването от закона на Моисей. Това беше края на откъса от книга «Блага вест». Сега продължаваме с останалите въпроси от книга на духовете. Въпрос 818. Откъде идва моралната малоценност на жените в определени държави? От несправедливото и жестоко господство, което мъжът е взел над нея. Това е резултат от социалните институции и от злоупотребата на силата над слабостта. Сред малко напредналите човеци правото е на по-силния. Въпрос 819. С каква цел жената е физически по-слаба от мъжа? За да й се предопределят специални функции. На мъжа, тъй като е по-силен, грубите работи. На жената, леките работи. И на двамата задължението да си помагат взаимно, да издържат на изпитанията на един живот, изпълнен с горчивина. Въпрос 820. Физическата слабост на жената не я ли поставя естествено под зависимостта на мъжа? На някой Бог даде сила да защитават слабите, а не да ги поробват. Коментар на Кардек. Бог пригоди телесната организация на всяко същество за функциите, които съответства да изпълнява. Давайки на жената по-малко физическа сила, той в същото време й даде по-голяма чувствителност във връзка с деликатността на майчинските задължения и слабостта на съществата, поверени на нейните грижи. Въпрос 821. Задълженията, за които е предназначена жената от природата, ще имат ли толкова голяма важност, колкото и предоставените на мъжете? Да, дори още по-голяма. Тя е тази, която ви дава първите представи за живота. Въпрос 822. Бидейки равни пред Божия закон, хората трябва ли да бъдат равни и пред човешките закони? Първият принцип на справедливостта е следният. Не правете на другите това, което не бихте искали да ви бъде сторено на вас. Въпрос 822а. Следователно, едно законодателство, за да бъде напълно справедливо, трябва да признае равните права на мъжа и на жената. На правата – да, на функциите – не. Необходимо е всеки един да бъде на мястото, което му принадлежи. Мъжът се грижи за външното, а жената – за вътрешното. Всеки един според своя капацитет. Човешкият закон, за да бъде справедлив, трябва да издигне равенството на правата на мъжете и жените. Всяка привилегия, предоставена на единия или другия, противоречи на справедливостта. Еманципацията на жените съпътства прогреса на цивилизацията. Нейното поробване върви ръка за ръка с варварството. Освен това, половете съществуват единствено във физическата организация. Имайки предвид, че духовете могат да се инкарнират и в единия, и в другия пол, по този аспект между тях няма никаква разлика. Следователно, те трябва да се ползват с еднакви права. И следващата тема е равенство пред гроба. Въпрос 823. Откъде произхожда желанието на човека да увековечи паметта си чрез надгробни паметници? Последен акт на гордост. Въпрос 823а. Но разкошът на погребалните паметници не се ли дължи по-често на близките на починалия, които искат да почитат паметта му, а не на самия покойник? Това е гордостта на роднини, желаещи да прославят себе си. О да,
Всички тези демонстрации не винаги се правят за починалия. Те се правят от себелюбие и за света, а също така и за показване на богатство. Предполагате ли, че споменът за едно любимо същество трае по-малко в сърцето на бедния, който не може да постави над гроба нищо повече от едно обикновено цвете? Предполагате ли, че мрамора спасява от забрава онези, които са били безполезни на земята? Въпрос 824. Упреквате ли тогава по един абсолютен начин помпозността на погребенията? Не. Когато целта е да се почете паметта на един добър човек, това е редно и е добър пример. Коментар на Кардек. Гробът е обединяващото място за всички хора. Там неизбежно свършват всички човешки различия. Напразно богаташът се опитва да увековечи паметта си, нареждайки да му издигнат грандиозни паметници. Времето ще ги унищожи, тъй както ще погълне тялото му. Това иска природата. Спомена за добрите и лошите дела, които е извършил, ще надживее гроба му. Помпозността на погребението няма да го очисти от неговите злини, нито ще го издигне дори на едно стъпало в духовната иерархия. Тази тема също така е разгледана в урок 41 «Помен за умрелите, погребения, как да почитаме своите близки и психосферата на гробищата». Линк към урок 41 може да намерите в описанието на нашия сайт.